И стигнах общо взето до... Днеска всичко е сглобено общо взето тук. Има да се закачат някой друг маркуч. Остава на вануса клапаните. Тук ми е пълния ремонтен комплект. Лагерчета, вътре новите уплътнители. Болчета нови, няма да ги ползвам, защото оригиналните са по-добре, отколкото те изглеждат някои ефтини. Вътре има и уплътнителчета за нови капачки, значи и тия капачици. Евентуално също мога да използвам само уплътнители, защото капачките тия новите по някой път има проблем с тях, не штракват както трябва. Има си нови гарнитурки тук за двете. И общо взето това е в комплекта. Общо взето всичко, което трябва. Развивам 5 болта, това излиза, тук трябва да се натиска, защото вътре има пружина. Значи тези болта се натиска и да не удари някой, че е корава пружината. И така. Така, отворих ги, вътре са двете бутълца. Реално трябва да сменим, тук има отгоре по-твърдия уплътнител, отдолу има един по-мек. Най-лесно става с макетния нож да се срежат и да паднат тия. Другите, които са тикат, е хубаво в гореща вода евентуално се отпуснат, че са доста трудно влизат. Не че не влизат като напъниш, но гайката тук хваща на ръка и с ударния пистолет да я разви. По принцип се развива сравнително лесно. Като се разви, ще покажа и реално вътре как се подреждат самите лагери и ни шайби има вътре. Така, гайките се развиха и почваме поред, махаме гайката. Най-отгоре има по една шайба. След това лагер. Така. След това дебела шайба. Отгоре са тънки шайбите. След това още един лагер. Така. И отстрани остават тия дебелите опръстени, които реално лагерите лагеруват вътре в него. И отдолу има още една тънка шайба в него. И общо взето това е. Сега ще изкарам. Тук има в комплекта за капаците нови гарнитури. Тия са за буклука. Така. Комплекта е от там, да го поръчваме. Дава ги, че това горното покритие материала Витон, ако не се лъжа, казаха, че се води и че като се смени веднъж, не е като оригиналното на BMW да се скапва доста бързо. Още бил вечен. Ще видим доколко е вечен. Тук са новите тапички и вървят в комплект с нови болтове за самите клапани, като се фащат към
валовите. Нови лагери. Още уплътнители. Тя ги прибирам тук сега. И почваме по обратния ред да ги нареждаме. Така, малко чисто масълце. Влизат първо тънките шайби. След това махам двете старите. Новите. Така, след това следват два стари лагера и махам. Така. Следват шайбите, дебелите шайби. След това следват пак лагери. Махам двата старите. И остават най-отгоре другите тънки шайби. Така. И гайките се навидат. Общо взето е това. Значи от фирмата производител за тия лагери дават, сега като се сгуби, като се стегнат гайките, да се хване евентуално на вала и да се провери, като го хванем от тук с болта. Надолу и нагоре може да има ход, но не и на така. Ако има на така някакъв ход случайно, се варят, понеже съм ги тикнал, няма да варя тия с старите. Тия старите, където реално вътре в тази шайба, тук влизат вътре лагерите, това на една шкурка дават да се отнеме малко, ако се налага, сглобяват се пак наново и тогава ще, докато изчезне този луфт на така, да няма никакъв луфт. Просто се изкорява малко на ръка. Скарал съм комплекта. Тук са двете гарнитурки за кришка. Тук е едната. Другата. 2 и 2 и 2. Чупа, къде чупа. Оп, кришка. Оп. Двете новите гарнитури. И почваме да слагаме реално вътре първо. Тези лесно се слагат. Ще ги намазвам малко с масълце, защото са реално гумени опръстени. Много лесно влизат, по-трудно влиза горното покритие, което реално уплътнява по корпуса. Когато се вкарат тия горните, хубаво е да се оставя 10-15 минути да поседи така и си приемат пак, дето ги разтягаме, си приема пак формата както трябва. Малките влизат доста по-трудно, защото по-малко има да се разширяват. Така, този е готов. И ги оставяме, слагаме други и ще ги оставя 10-15 минути. Леко потъгъл като се вкара, като се натисне и си влиза както трябва. Оп, грешка.
Първо пружината, широката част надолу. И това ще трябва да се вкара така, но махнато и масло да му го разлия. Новата гарнитура съм сложил. Трябва едновременно да се държи гарнитурата да си където трябва да се напъни пружината. Искаме да легне хубаво. Това е готово. Само ще трябва да достигна. Следващото. Тук е по-лесно. Така. Слагам, да слагам, да. По-лесно е. Първо горе влиза малко по-трудно, отколкото долу. Така. Тук 5 болта. Така. И сме готови. Така, за тук има съответно винария. Задължително нова гарнитура. Така ви мога да монтирам на двигателя. И момента на истината, да видим, ще са покажали бутало горе някъде. Дано. Кръстца. Колко пъти? Аха. Втори опит. Вече са помлата. Сега да дам малко пъти на компания. И